Здравейте, вие сте с История БГ. Този месец, според някой дори тази дата, 12 април, се навършва 200 години от рождението на българския революционер и възрожденец Георги Сава Раковски. Едва ли в нашия 19 век има друга подобна личност, която да съчетава в едно борбата за църковна самостоятелност, борбата за просвета, за книжнина и за национална независимост. Родил съм се 1821 лето от българи родители, в оная страшна и ужасна повременност, когато подир обесването на фанариотския патрик Григория, са изпроводени от Цариград в България трима паши да оберат оръжието от българите и да изколят и избесят всичките български старейшини и знаменити люди по градищата и големите села. Тази вечер, разбира се, с помощта на нашите компетентни събеседници и гости, ще се опитаме да очертаем този образ невъзможен, както го беше определил поета. Казвам добър вечер на професор, доктор на филологическата наука Кирил Топалов. Добър вечер от Софийския университет Свети Климент Охридски. Доцент Георги Вълчев, Софийския университет Свети Климент Охридски също. Добър вечер. Доцент доктор Юрий Проданов от Шуменския университет Константин Преславски. Добър вечер. Пропуснах да кажа епископ. Но ето, казвам го. Доцент доктор Румен Николов от Военна академия Георги Сава Раковски. Добър вечер. И подполковник доктор Калин Ранчев от Военната академия Георги Сава Раковски, който, между другото, вие сте и, така да се каже, патрон на честването на 200 годишната, с която отбелязваме рождението на Раковски. Бъдете активни в социалните мрежи, както винаги, впрочем, излишно е да ви подсещам. Едно, че ако въпросите са ви разумни, написани грамотни и на български, могат да бъдат зададени тук, в рамките, разбира се, на времето, с което разполагаме. И друго, че вашата активност, както винаги, се възнаграждава. Издателство Хеликон любезно ни предостави книгата «Прозрение за българите от Раковски». Виждате на вашите екрани. А аз получих и някои други книги, които може да стигнат до вас също. Това е военен журнал Георги Стойков Раковски от издание на Академията Георги Раковски, която ни е предоставена от вас и всъщност от Академията. Новия брой на списание Култура също е посветен на 200 години Раковски, така че един брой ще дойде при някой от вас. Между другото, има много интересни статии. Този журнал още не съм го чел, така че, но предполагам, че също е много интересен и вълнуващ. Нека за начало на дискусията обаче да си припомним думите на, може би, най-добрия изследовател и биограф на Раковски, Михаил Арнудов. Културен историк, етнограф, публицист и мемуарист, войвода и политик. Той е необикновенно крупна личност в епохата след Кримската война. Импулсивен дух, волева натура, фанатичен патриот. Той води бурен живот, обречен на идеала. Изключителното господство на мисълта за народ и отечество отстранява всички егоистически подбуди, освен една. Да бъде той ръководител на предприятата революционно-политическа акция. Българската племенна стихия го владее до толкова, че казва: аз съм всякога бил българин и ще бъда не само до гроб такъв, но и после смъртта ще оставя завещание. Прахът ми да се не смеси с друга народност. Да, между другото, това завещание се осъществява, макар и след много перипети, но лови в България така стават нещата много често. Както виждате, в момента сме в малко по-необичайен формат, в смисъл гости са петима, но и десетима да бяхме, едва ли можем да обявим действително уникалната личност на Раковски. Професор Топалов, ще започна с вас. Ако трябва да кажем, кое всъщност се формирало Раковски като тази личност? Роден в Котел,
един много интересен град с особен статут в рамките на Османската империя, между другото. Да, разбира се, това всички го знаят. Същия този град Котел го праща и в затвора след това, заедно с между баща му. Другото, да. Но ситуацията на този град, който устоявал на кърджалийските нападения, и то именно баща му и чичо му на Раковски са ръководили тази отбрана, и то не веднъж, всичко това е показало, че Котел е наистина един град специален в това отношение. Но Раковски се формира през целия си живот. През целия си живот. Безспорно, между другото, това, което е интересно при него, че той е от хората, които си признават някои предишни заблуждения и прави действително завой на 180 градуса в някои от схващанията. Да, да. И отношението му към Русия, и отношението му към Сърбия, ако щете, да. И сръбската политика, и отношението към Гърция и гръцката политика. Той много бързо разбира съседите какво ни мислят. И когато в един начален момент се бори, не се бори, но ратува за създаване на един общ южнославянски книжовен език, тъй като тогава все още ври езика. И български още не е точно формиран, сръбския малко повече, да кажем, руския си е формиран вече. И в един момент, когато разбира, че гърците и сърбите се договарят как да си разделят България при дадена ситуация, се отчуждава от тази идея. Също така той към Русия е любовно настроен, естествено, както повечето българи са очаквали. Но за това ще говорим по-нататък. Да, но до един момент. Да. Доцент Вълчев, все пак семейната среда е изключително важна. Спомена професор Тобалов Чичо, но става въпрос за Мамарчев, легендарния Мамарчев, който и Велчовата завера, само да кажем, пък и какво ли не. Това несъмнено е оказало огромно, огромно влияние върху това момче. Да не забравяме и неговия учител в Карлово, Попович. Да. Разбира се, семейната среда няма как да не остави отпечатък върху възгледите и формирането на личността на Раковски през този период. Но ние трябва да го ситуираме вече в големия мащаб на неговото поколение. Това е вече едно поколение, което е надмогнало този първоначален устрем да добруваш в Османската империя, да трупаш пари и да се огледаш, да видиш къде си спрямо останалите балкански народи. Гърците отдавна са започнали своя национален проект. Сърбите също вървят успешно от времето на въстанието на Караджорджевич. Власите се чувстват уютно отвъд Дунава, така че българите действително изостават. И това нещо се разбира от това средно поколение, чието действително представител най-ярък е, може би, Георги Раковски. Така че семейната среда, средата в града, разбира се, толкова ярки личности са излезли от Котел по време на българското възраждане, но и активните му контакти в неговото поколение. Това са хората, които търсят решението на националния въпрос, оглеждат се, търсят съюзници, враговете набелязват. Така че това е едно време, което действително изисква такъв тип личности и Раковски го илюстрира по прекрасен начин. Така, освен средата, несъмнено, доцент Проданов, образованието също е много важно. Да кажем две думи, какво образование получава Раковски. Започвайки от Килиното училище в Родния му град. Се, но според мен е ключовия момент и отиването в Коручишме в училището, където всъщност почва онази подготовка, която ще го направи този уникален политик, визионер, човек, който има изключително комбинативна мисъл. Тук само ще спомена, освен многото езици, които изучава, тук трябва да сложим, разбира се, задължителните гръцки, турски, които са за всеки един човек в империята са условия sine qua non, както се казва. Но той се добави в персийския. Да, и то двата гръцки. Двата гръцки, да. Но тук трябва да сложим персийския и арабския, които са на практика той е бил готвен за дипломат, както Гаврил Кръстевич. Нали? Но аз винаги съм си мислил, че тази полиглосия, това знанието на много езици, по особен начин развива ума. Този превъплъщенията на Раковски, според мен, в голяма степен са свързани с това знание на езици. И за мен той е изключително комбинативен ум, който се реализира в много сфери на общественото поле по това време, за което най-вероятно ще стане дума. Безспорно. Да. Доцент Николов, ако трябва горе-долу
да ситуираме чисто исторически тези години, когато той се формира, имам предвид от вече 40-те до 50-те години на 19-ти век. Каква е ситуацията тук? Ами, вие споменахте, че е надмогла някои свои заблуди. Една от които превъзмогва е това е наивната вяра, че в Османската империя нещо може да се промени. Защото той се пада в живота му с танзимата и други актове на дивана на високата порта. Но действителността много бързо го убеждава, че това, че повечето от тези обещания си остават само на хартия. И че тази прогнила абсолютистка султанска власт, тази монархическа форма на управление, висша форма на абсолютизъм, просто не подлежи на преформатиране. И от този момент се обръща страницата. Няма надежди за подобрение на положението на българския народ, независимо от всички прогласявани реформи, въпреки обещанията на Европа. Просто трябва този гнет да бъде премахнат. И нашия човек се ориентира вече към силови форми на действие. Да, силови форми на действие. Казахте, няма как да не се обърна тогава и към подполковник Кранчев, все пак вие сте военен. Т.е. силовите форми на действие се предполага, че са ви по-познати. Но до този момент силовите форми на действие са били откъснати чети, даже хайдушки формирования, да, които са междуразбойнически и преследвани хора, да речем. Именно в тази насока, първо, нали, влиянието на семейната среда под влиянието на негова чичо, той сменя името си на Георги. Да, между другото, това не споменахме, той е роден под съвсем друго име. Съвсем друго име. Се отказва от него. И, да, се отказва, да. Той сменя няколко пъти имената си. Да, Сава. Ползва различни имена. Той е именно човека, който поставя в една по-целенасочено русло хайдушкото движение. Създава, нали, законите за четничеството, така че той канализира борбата. Нали? Той е основоположник на борбата на българския народ с неговите идейни планове за освобождението. Да, между другото, в това отношение много често се пропуска за онзи заговор в Румъния. Той е съвсем млад тогава. Да. 20-годишен е, да. Брилските бунтове. Да, да кажем да е до 20-годишен. Това, преди да продължим нататък. Който желая от вас? Ами не знам. За мен брилските бунтове са, така да се каже, влизането на един абсолютно енергичен млад човек в една история, която по-късно вече ще го вкара в едно друго русло. Но това е една авантюра, която първия удар в тази биография, която прави това Брауново движение, той да се окаже после в Марсилия, да сменя паспорти и така нататък. Да, в тази авантюра всъщност... Да споменем само, че това е международна акция. Международна акция, не, да. Не е просто българска история. Много интересно. Гръцкото въстание избухва в Молдова. Брилските бунтове избухват също на територията твърде. Така че и тук имаме една закономерност. Ясно е, че параметрите на тези бунтове са малко преувеличени в исторически план. Те не са били толкова големи, но са показали един потенциал за нещо, което ще се случи. И вероятно точно от тези бунтове Раковски придобива тази увереност, че ще може да организира подобни събития вече в по-голям мащаб. Да. Предлагам ви сега да чуем и думите на задочно, разбира се, на професор Николай Генчев и продължаваме. Безспорно, когато търсим място на Раковски в българско възраждане, най-напред трябва да отидем при неговите идеи за революцията. Те се състоят главно в това, че Раковски се явява в един момент, края на 50-те и началото на 60-те години, когато проблема за българското освобождение излиза на дневен ред. В този момент той създава първата национална програма, първата програма за реализиране на българското освобождение. Това са неговите планове от 58-ма, от 61-ма година, неговите идеи за създаване на централизирано ръководство, неговите възгледи за използване на противоречията между великите сили, които се конкурират в европейския югоизток. Неговите идеи за това, че българският народ сам трябва да реализира своето освобождение, която идея, която особено ясно проличава в последния програмен документ на Раковски, Закона за горските чети от 1 януари 1867 година, защото той е разбирал много добре, че
Ако българите не осъществят своето освобождение сами, тяхните исторически интереси ще станат предмет на търг между великите сили, които се конкурират за надмощие. Така, ще се позова на тези думи на професор Генчев и ми се ще да поразсъждаваме, който желая може да вземе думата. Каква всъщност точно е била визията на Раковски за две неща? От едната страна за пътя, по който ние да постигнем национално освобождение, от друга страна визията му за българска държава, когато вече един ден е свободна. Аз ще започна отзад напред от втория ви въпрос. Величието, мащаба на Раковски личи най-много от това, че той е единственият наш възрожденски идеолог, който създава държавност българска преди държавата. Преди да има държава. Създава, да започнем най-напред от армията. Първата българска легия, първата българска армия от този период. Създава... Академията носи неговото име. Създава идеята за българско правителство. Нарича го началство, българско началство, нарича го привременно българско правителство и така нататък. Между другото, Михаил Арнаудов намеква в своята биография, че може би Раковски не е бил далеч от мисълта да стане и бъдещ княз. Но е възможно, защото той вижда какво става в някои от съседните ни държави, че такъв тип деци могат да стават и княз. Да. Той създава първите закони. Николай Генчев каза, закона за народните горски чети, той започва да създава закони. Той създава българската дипломация. Самия той е непрекъснато се проявява като дипломат, шета между Атина, между Черна гора, между Сърбия, между Влашко, Русия и така нататък. И се опитва и контактува на най-високо равнище там, където ходи. И го приемат като такъв. Самия той по време на Белградската легия, както е известно, е се е движил с файтон, с двама гвардейци отстрани, с два бели коня и е бил упрекван от някои от легионерите, които наистина доста бедничко са преживявали в легията, че той харчи пари на легията за... Но, какво се оказва? Чуждите наблюдатели и дипломати в Белград веднага започват да пращат до своите европейски правителства съобщения. Има български, някои го наричат цар, други държавен глава, трети по друг начин. Има ли цар, има и държавност зад него. Да, не случайно самия Раковски в Дунавски лебед пише някои от най-важните си статии на френски и праща вестника си до чуждестранните правителства. Има, Раковски създава в един така доста широк спектър българската наука. Филология, фолклор, етнография, за това, история. Затова ще говорим по-нататък, защото е много важна исках тема. Исках да кажа тук за него това, цяло, че той създава вижда, всичко. Да. Революционната поезия създава, всичко създава. Да. Той напълно разбира онова, което наричаме днес публичност. Тоест, да бъдеш публична личност, да бъдеш разпознаваем, да бъдеш търсен. А прави впечатление, че още във времето, когато излиза от затвора след трите години в тъмницата в Цариград, той прониква в високите етажи на турската държавност. Той се познава с водещи политици, водещи мъже в Турция. Да, баща му се връща, той остава като адвокат след това, в Цариград. След това търси също такива високи контакти и ги намира и в Гърция, и в Сърбия. Така че легитимирането на публичната личност, на политика е съвсем естествено, както каза професор Топалов, това е заявка за държавност. Държавност преди държавата. Днес го наричаме пиар, макар че Раковски е нямал пиар. Не е само това. Той сам се е бил, да. Не е само това. Бих добавил към тези думи. Това е поколенческо усилие. Да бъдат разпознаваеми личности, които да представляват българите. Както на Балканите, така и в европейските предели. Не случайно е тази закачка с Александър Екзарх и Раковски. Александър Екзарх прави същото в една Франция, в една Англия, първоначално, след това в Русия. Той се опитва да представи, че е наследник на един стар знатен род. Тоест, ти трябва да говориш на езика на онези общества, свикнали с една социална реалност, и да се адаптираш към тях. Затова, когато пък в България те приемат,
тогава, когато влизаш в едно общество, където егалитаристските нагласи доминират, ти започваш да ставаш в изолация. И не случайно Александър Екзарх е толкова атакуван, точно заради тези си увлечения. Книгата «Гласът на България», написана от Марк Грасия Лаудон, показва точно това усилие. Това не е каприз на личността, желание да се изтъкнеш и това е желание да представляваш народа. Безспорно. Господин подполковник, обаче, нека се върнем малко на това. Каква е неговата визия, особено след като по един и друг начин се разочарова от това какво Русия може да направи за нас? Каква е неговата визия за вътрешната борба? Между другото, това е важно да го кажем, защото знаем, че Левски стъпва върху това. Да, той реално е първоначалник, нали, на това, което последствие стъпват и Левски, и Ботев, и Каравелов. Той поставя основите на революционното дело. Може да се каже, че е много напредничав човек, защото разбира, че трябва да се създаде въоръжена сила, тя трябва да повдигне народа на едно въстание. Тоест, това са чети, които да навлязат. Не, даже говорим за полка, който създава, нали, после легия. И даже още той тогава прозира, че влизането на тази, нали, този полк и тръгвайки по Балкана ще предизвика една мобилизация, да, която сега, нали, се използва в армията за набиране. И той така чертая ясно. Той за жалост си Ботев така е мислил, но видяхме. Вярно, това са, нали, първите наченки на плануване, нали, което е не е така съвършено, предвид очакванията и писмата, което той получава и се запознава с тежкия живот на българите, което не е никак невярно, но при него за първи път се вижда това, че той предвижда едно вдигане на народа, едно мобилизиране, чертая ясни разчети на хората с въоръжение, с бройката на оръжието, което ще постигне, достигайки до Черно море, говори за 500 000 и 100 000 въоръжени. Други въпрос е, че, нали, това са така и имагинерни планове, които, намирайки се извън България, той няма как, нали, да предвиди, но това е първите наченки на... Да, макар че човек се чуди дали не се е получил от собствения си опит от тази прословута чета с 6 или 7 души, когато... 12 човека. Да, 12 души, ама тя уредява. Когато тръгва от Цареград до Котел... Един се опитва да го удари. Дори да го убие, да, буквално. Той го изгонил. Това е един доста горчив опит, в крайна сметка. Разбира се, да. Именно затова той създава такива закони, които точно регламентират правата и поставят иерархична структура на четите, воеводата, който всячески, нали, при неспазване на правилата ще накаже със смърт провинилия се четник и поставя се знаменосица на второ място, създава се една военна иерархия, която последствие четите, навлизайки в българска територия, да, спазват написаните негови правила. Но всъщност, трябва да кажем, че опита за изграждане на вътрешна организация, да, първи опит са тайните общества. Точно, по времето, когато той, тайното общество, когато е назначен за тирджуманин, т.е. преводач, в щаба на... Да, и когато започва, значи картата показва, че той обикаля много български градове и започва да създава тайното общество с организации. С други думи, това е протообраз на онова, което ще прави Левски. Така че тази организация, за нея няма много сведения, но факт, че тя се е случвала. Да, между другото, интересен е и обратът, за който споменахме в началото. Ако подобно на голяма част от българите Раковски до един момент се е надявал на ролята на Русия, то след поредната Кримска война неговото отношение рязко се променя. Нека да чуем какво пише самият Раковски. Всякога проклета Русия, когато е имала бой с Турция, лъгала е бедните простодушни българи, че уж за тях отваря такъв бой, че уж тях иде да освободи, но нейната цел всякога е била да им разори милото отечество и да ги преселва малко по малко в земите си. Нейната злобна политика се познава твърде добре и от това, защото тя ни в един договор с Турция нищо добро не е споменавала за България, ако и да е имала най-добри удобности за това. Тя всякога е само своята политика гледала и завоевателните си планове, как по-добре да ги приложи в действие. На това тя, освен лукавщини, безбожно е употребявала за оръдие и православната вяра.
и ползвала се от по-набожните и простодушните българи, които в тия времена са гледали на нея като на един спасител. Доцент Николов, ще избягаме от съвременната терминология и няма да говорим за русофили и русофоби, защото някакси в средата на 19 век още не му е времето да намесваме тези понятия. Но коя е причината за този наистина обрат в мисленето на Раковски? Сега, ако ми позволите едно малко връщане назад, да, по въпроса за държавността и държавата. Разбира се. Все пак той не е написал някакъв цялостен, систематизиран, целокупен проект за изграждане на българска държава. Не е написал правилник за нейното устройство и функциониране. Но дейността му е толкова богата и практическата, и теоретическата, че в нея непрекъснато може да съзреме податки за облика на българската държава. Сега някои от тях са наивни, някои грубо дозвучи, може би и налудничеви. Не случайно дядо Вазов го нарича мечтател безумен. Но до голяма степен те очертават един облик на една държава, до която може би по-късно ще говорим. Да. А що се въпрос касае за неговото отношение към Русия? Вижте, те причините не са най-две. По принцип той не обича абсолютните монархии. Достатъчно напътил от султанския деспотизъм, за да харесва руския си петербурския самодържец, както го нарича. Никак не му се нрави руската политика по църковния въпрос, която застава зад фанариотите. Още повече, че той и лично се сблъсква с руската политика. Особено яростен изблик в него предизвиква казусът с обезлюдаването на Виненския край. Да, това е всъщност, може би, най-важният момент. И още нещо, има в чисто психологически план. Той не може да прости това, че неговия обичан Вуйчо, който е идол за него, героя, Георги Мамарчев, е предаден от руснаците на турците. Не само предаден, а самосволени и ордените и наградите публично. Отнемат му руското гражданство, да, и така нататък. И добре, че тогава всъщност се оказва, че хора, които са го уважавали, са му спестили крайното унижение на едно заточение или убийство. И заточават го на остров Самос, както знаем, но все пак самият турски управител там му дава една добра пенсия, с която той може да живее, накрая му и отнемат, но Раковски това не може да го прости. И въобще Велчевата завера кой я предава? Русия предава. Има Марчев и така нататък. В подкрепа на това, което Раковски казва за Русия, и ще кажа нещо, което така много странно впечатление ми направи, след това беше ясно защо. Занимавайки се с Софрони, попаднах на една статия, която българска изследвала възванията, които Руската империя отправила към балканските народи при всяко поредно свое минаване, знаем, десетина пъти. Нормален призив към балканските народи да помагат, ние идваме да ви освободим от полумесеца и така нататък. Само че има нещо странно. В тези позиви, всички издадени, се споменават сърби, гърци, власи, албанци, черногорци, турци няколко пъти и никога, никога българи. Отговора идва, като си припомним какво казва Дивич за балкански. Дойдох да присъединя нашата задунайска губерния. Значи, Русия е гледала на България винаги като на една област с едно население, което говори много близък до нашия език, как няма да е близък, като ние сме им го дали, много близък до нашия език, която ние в дадена ситуация трябва да си приобщим. И Дибит за балкански, като немец, както знаем, нали? Изплюл камъчето човека и го е казал. Между другото, мисля, че беше той, който в един момент казва на едно пратеничество от българи, които идват да защитат Мамарчев, да и поискат помощ и така нататък. Той им казва, вижте какво, не тръгвайте с нашата армия към Русия, не знаете какво ви чака там. Самия той го е казал. Между другото, това, което каза професор Топалов, наистина е точно така, но не е ли борбата ни за църковна самостоятелност, там където Раковски също се намесва и то много активно, начина по който ние българите излизаме от това общо название Рум и Лет, което обхваща цялото християнско население на полуострова? Точно така е. Значи, ако трябва да бъдем честни, всъщност целият този проект за църковна независимост, в крайна сметка той има
чисто политически характер в основата си. Отвъд религиозните измерения, разбира се, да се отделим от върховенството на Вселенската патриаршия. Борбата за църковна независимост означава да се разграничиме първо от останалите православни. Тоест да почнем да бъдем забелязвани. А не да не бъдем дори споменавани. Да, това на първо място. И на второ място, с него ние се здобиваме с граници, вътре признати от самата Османска империя. И не случайно, ако погледнем големите теории на национализмите, теоретичните му отдели, във всички тях присъства елемента на секуларизацията, т.е. отстъплението на религията в момента, когато създаваш едно общество, формирано от друг тип принципи, които сплотяват. При нас е обратното. Тези хора. То е обратно от гледна точка на това, че всъщност, освен чисто религиозното значение, което е безспорно и никой не е го отрича, зад него стои дълбок политически смисъл и не случайно там нямаме такова деление в българската интелигенция, а всички прозират възможността действително да направите една огромна стъпка в рамките на Османската империя. Тук съм напълно, да. Ще ви дам думата, но един въпрос да ви задам между другото, а вие си направете вашия отговор. Това, което казахте вие, така, обаче същевременно аз виждам и наченки на противопоставяне, например, много остра към един Драган Цанков. Точно така, значи... Точно така. Когато ставаше дума за негативното отношение към руската губителна, както казва той политика, тя е свързана с неговата представа, че тя разделя българите. Тоест, и католишката пропаганда. Да. Същото е и с унията. Да. Тоест, когато определена група българи са привлечени от католицизма, затова си имат свой орган на Драган Цанков, вестник България. Така че и от Раковски отново реагира по същия начин. Това разделя българите и той е изключително негативно настроен към подобно разделяне. Тоест реакцията му е същата, както по време на разселването на българите. Всичко, което разделя българите, трябва да бъде преодолявано. Даже той има идея за оформянето на някаква българска църква, която е едва ли не особена ерес, така, това е отбелязано в монографията на професор Веселин Трайков, биографията на Раковски. Дори до такава идея стига в един момент. Да, нека не забравяме, да, че униатското движение също е основно политически проект. Освен религиозен. Не случайно Драган Цанков след освобождението тотално променя своите позиции. Така че действително... Става флагмана на русофилството. Действително в този момент Раковски вижда много ясно картината на врящия балкански казан. По силата на опита, на контактите, които има през годините, на уроците, които извлича, той действително прозира в каква посока трябва да бъде водено българското общество. Така, междувременно, аз погледнах много въпроси, вече са дошли във Фейсбук, но има един въпрос, който мисля, че е точно за доцент Николов. Секунда, защо точно сега ми изчезна този въпрос? Така, как Катерина Тодорова, как бихте коментирали политическата визия за бъдеща държава? До тук казахме горе-долу, че той слага наченки, между другото, включително на бъдеща академия на науките. Да, до някъде. Негова е първата идея. Да, именно. Ако ще говорим за една държава, първо, може би, трябва да започнем от нейната територия. Територията, която се обитава от народа на тази държава. За Раковски няма никакво съмнение, че това е българското национално землище. Той говори за триединството, Мизия, Тракия, Македония. Той няма аспирации към чуждоземи. Дори там, в следствие на миграции, на други политически процеси, да са се появили някакви български популации или концентрации. Той говори дори, че Епири и Тесалия също има солидно българско присъствие, което не знам дали се потвърждава демографските статистики, но в Молдова, Влашко също има българи. В Албания, но то не ги включва в средата на 19 век е български език, дори канцеларски език официален. Това да е не верно, говорим за църквата. Това е точно така. То, до ден днешен има много българизми в техния език. 42% от румънските, от обикновената ежедневна реч, едно време казваха от селската реч, да приемем, че е от селския език, нали, не е така,
42% са български точно думи. Така. Но преди да минем към публицистичната и литературната и научната дейност на Раковски, колкото и някой да не я признават за научна, нека да чуем един призив на самия Раковски. Мили братя българи, време дойде и ние да съкрушим тежкото иго на нашите мъчители. Що стоиме, българи? За кога чакаме? Да покажем, че в нашите жили тече още старобългарска юнашка кръв и че мъчителите не са я още съвсем изпили. До кога, братя, ще търпим безчестие, грабителства, убийства, огнетения? Нека никой не чака от други го да го освободи. Нека всеки запише дълбоко в сърцето си свобода или смърт. И с пламенен меч да върви бойното поле под знаме на непобедимия български лъв. А Божа всесилна десница нам ще помогне. Така, да погледнем и от тази гледна точка на Раковски, защото действително този човек, спокойно за него може да употребим думата гений. Толкова разнообразно делото му и творчеството му. Раковски е публициста най-напред. Тръгнем от това. Което желая, господа. Раковски създава, малко е да кажем, че той създава българската революционна публицистика. Той я създава в онзи вид, в който след това я поемат и я доразвиват Ботев и Каравелов. Публицистиката е неговата стихия. Той и в Горски пътник, за който предполагам, че накрая ще поговорим, в стихотворенията си, в писмата си, във всичко е публицист. Той е разбрал, че публицистиката и журналистиката е велика сила. И затова се опитва няколко пъти. Успява да създаде българска дневница в Нови Сад. Закриват му, тъй като Медакович от своя име я регистрира. Пък разбират, Нови Сад е Австрия тогава. Цензурите много бързо разбират, че не са само преведени от сръбски, от Медаковичовата сръбска дневница в българска дневница на Раковски, а и много други има, които са при това опасни. Спират му я, след това той създава Дунавски лебед. Дунавски лебед е ярък вестник. В този вестник той пише своите най-силни статии и срещу Русия, и срещу Турция, и срещу западните сили, които са оставили българския народ и други балкански народи под гнета на султана и въобще не мислят за тяхната съдба. Раковски има тази идея винаги в своите писания. Тоест виждаме, че той има един доста широк, обективен поглед над нещата. Той дава образци на онази публицистика, която пак ще кажа, която пишат после, но не много, няколко години по-късно, Ботев и Каравелов. Те взимат, аз съм сигурен, че те взимат от не само неговата ярост, те взимат неговата драстичност на израза, да. Те взимат неговите изрази, неговите думи, неговите метафори. Ботев взима много от тях и своята поезия, ще кажа няколко думи, да, ако остане. Да, искахте нещо да добавите. Ами да, значи. И да минем и към литературата. Да, разбира се. Но освен това, значи, само да припомним, че вестник Дунавски лебед дава на българите, на българската памет, житие и страдания грешна го Софрония. Да. За първи път този текст е публикуван там. Да не забравим, че този вестник на практика източници на информация. Доказано е 74 74 източника, това са големи европейски вестници, които Раковски използва в своите публикации, а в същото време големи европейски вестници публикуват статии от Дунавски лебед. Така че тръгва обмен на информация между европейските медии и този вестник. Да не забравим, че този вестник на практика се трансформира в Дунавска зора на Добри Войников, където пък ще заработи Христо Ботев. Така че за всичко, според мен, Раковски формира и отправя и получава своите силни последователи, които довеждат делото му до края. Така, Раковски поета. И още нещо, да, само да добавим, и това е интересен штрих. Действително, от гледна точка на външната разпознаваемост, от брой 16 насетне, той се издава и на френски език. За да може западната публика да чете този вестник, да се докосва до тази съдбовна за българите
Орисия, да скъсаш веригите на робството. Раковски поета. Из цялата си критика, само това да кажа последно, из цялата си критика към западните държави, че са изоставили българите в тази тежка съдба, Раковски планира в един момент да пътува до Белгия и до Франция. Той иска, както казахме за един друг възрожденец, също с отличен френски като него, той иска да отиде там, да се срещне, да направи контакти не само с Русия, Гърция, Сърбия и Черна гора и Влашко, не успява по редица причини. Което отново го показва, че той е една изключително мащабна личност. Във всяко едно отношение. Донесохте тук едно издание на Горски пътник. Ето го, ако камерата го покаже. Да, между другото, тук е момента това е първото издание. Да, това е първото издание. Първото, да, оригинално. Нашите зрители могат да очакват до дни и ново издание на Горски пътник. Чието предишно издание е от 58 година, ако не се лъжа. А това вие държите първо. Пише, вие държите първо. Излиза. Да. Първото вие издание. Държите първото издание. Пише 57, но излиза реално 58. Да кажем две думи за Раковски поета, макар че според повечето специалисти това не му е стихията, той като че ли използва поезията по-скоро за публицистика. Да, това е така. Той всички жанрове използва за публицистика, но подценяването на Раковски като поет крие опасности. Вярно, езика му е тежък. Той смятал, че го приближава до старобългарския и така буди патриотични чувства. Да, само се подиграват между другото за тук, този език. Тук се намесват и неговите езикови възгледи. Той е първия голям етимолог, защото той на много думи търси происхода в санскрит, в зен, в индийски, в веди и текстове и така нататък. Езика му е действително труден. Сега аз отвънка казах на колегите, ако вие прочетете автентичното издание на Ботевите текстове, има 50 и някоя година едно такова издание, ще имате горе-долу усещането, че четете Раковски. Значи, все още български език не е бил избистрен. По-късните издания, чрез които ние познаваме езика на Раковски, Каравелов и така нататък, разбира се, той е и доста по-различен от езика на Ботев, исках да кажа, Каравелов. Той е доста по-различен от езика на Раковски, но не е безкрайно далеч от него. Сега вие тук... Четейки, да. Исках да кажа, четейки стихотворенията на Раковски, ние разбираме защо Ботев се влияе от него и защо Раковски е бил така много четен, така силно харесван. Дядо Вазов казва, ние го учихме някога целия наизуст и до сега в моите вече късна възраст, казва той, аз мога да ви рецитирам дълги откъси от тази поема. Да, между другото, това е парадокса, че колкото и да твърдят, че не е върховна поезия, обаче влиянието на Горски пътник е огромно. Но защо? И то върху цяло поколение. Но защо влияе той върху Ботев? Раковски е първият наш, не само революционен, но и въобще поет на Възраждането, който пише лирическа поезия, сиреч, аз форма. Да. Всичко е през него минало, той вижда света през себе си, през своята емоция, през своята реакция. Това е което Ботев взема от него. Освен, да, нали, много идеи и така нататък. И това е накарало читателите така да обикнат поезията на Раковски, така да я приемат при сърце, защото дори в поемата Горски пътник, дето мислим, че може би ще бъде обективен разказ, не. Това, което отпечатал, това са преди всичко разказите на отделните четници, защо са станали хайдути. И те са аз форма разказ. Да, и те са, и между другото са много интересни, и някои от тях са точно с тези му занимания с история, етимология и така нататък, за които споменах. За мен тази поема е най-мощният манипулативен текст не само на това време, а аз бих казал на цялото Възраждане, въпреки че може би ще бъда краен. С професор Топалов си говорихме преди да влезем в студиото за това, че Вазов го е знаел наизуст. Когато на времето прочетох в ранните спомени на Симеон Радев, че Старозагорския митрополит е знаел, Методий Кусев е знаел цялата поема наизуст, аз първо си казах, това е невъзможно. 288 страници е текста на книгата. Да. Тази поема да я научиш наизуст, но отговора идва от Илия Рашков Бъсков, друг възрожденец, който казва, в онова време на отчаяние и униние се появи една огнена поема, която разпалваше сърцата. С други думи, емоционалната памет се включва, затова научаваш тази поема наизуст. А я научаваш наизуст, защото тя ти сочи перспективи.
тя ти казва, прави това. И от тук нататък поемата прави с българската литература нещо уникално. Един от разказите на хайдутите е сюжета на нещастна фамилия на Васил Друмев. А да не говорим за онова там трябва да ида съдба, отечества мене зове, се трансформира което в онова Ботево. Да. Там буря, кърши, клонове и сабе, свива на венец. Така че за мен този текст поражда текстове в българската литература. И ако не сме приключили за Горски пътник, само да кажа нещо. Кажете. Да. Ние просто не забелязахме как преди 10 години Раковски мощно се върна в българската литература през романа Възвишение на Милен Русков. Не, забелязахме всички. Които ни са го чели, са гледали поне филма. Точно така. 15 цитации на Горски пътник. Да. В своята турба героят на Гичо носи българска старина и Горски пътник. Той Милен като Раковски си измисля един език малко по-особен. Не е автентичен, разбира се. Там имаме директни езика да го представиш като възрожденски, малко така трудно. Но имаме директни цитати от Раковски, които са вкарани в устата на Гичо. Когато той се връща в котел, това, което героя си мисли, всъщност това е от неповинен българин на Раковски. Следващия път ще подаря на наши зрители Възвишение на Милен Русков, но нашите зрители са интелигентни и са чели тази книга. Да ви прочета ли един отказ от финала на стихотворението на Раковски от Лъчи от България, една го разпалена родолюд българина в лето 1853-то? Прочетайте. Слушайте сега. Той се обръща към майка си. Когда ти чуеш да съм погинал, да не плачеш, майко, ни да ридаеш за славно дело, чето съм юнашки съвършил, но гроба ми прилежно да издириш, от мрямор камен знак да ми въздигнеш, слова златна надпис за вечна помят, помен над него със следния речи да напишеш. За вяра и за свобода погина славен. Ботев вече е ясно. Да, правено гениално от Ботев и много други такива също има откази. Ще ви се подежа тази наистина многофасетъчна личност. Да поговорим малко, едно от големите обвинения е, че той е абсолютен фантазер по отношение на науката, няма систематично знание, нито систематично развива своите идеи. Не, вижте, действително Раковски има своите увлечения, своите непроверени научни твърдения, които се опитва да лансира. Само, че те трябва да бъдат гледани и разбирани в контекста на онова време. Първо, представете си, неговия живот прекъсва на 46 години. Ако човек погледне неговата дейност от най-ранните му години, наследството, което оставя, документално, литературно, публицистично, колцина биха могли да се справят с това нещо. Същевременно да се опитваш да издирваш материали, да публикуваш материали за миналото на българския народ. И то най-съвестно. Да се опитваш да се запознаваш, учейки се сам с изследванията на славистите големите от 19-ти век. Спори, разбира се. Така че напълно нормално е тогава, когато патриотизма наделява да възприемеш една теория и да я мислиш за истинска. Това не означава, че той куца във времето. Напротив, в това време повечето правят точно така. Ама не, да... Абсолютно сте прав. Теорията на индоевропейския происход е абсолютно актуална. Да, и той я въвежда в нашето духовно пространство. Да. Той говори за индоевропейски происход. Виждате, там има и тия наивни... твърдение. Едва ли не, че гърците произлизат от българите, езика им произлиза от тях. Това е радикалният опит да докажеш своето право на съществуване на твоя народ, на твоята култура и да я приравниш, да изравниш с всички останали, така че тя да не търпи тия обидни подмятания, че ние сме изостанали, че никой не ни познава. Това, което казва за пеласката и днеска се казва. Разбира се, сме наясно, че някои от неговите много такива фантастични идеи са всъщност. Съвременната наука ги доказва. На времето професор Фол, който ни водеше лекции, казваше точно това. Действително ще се окаже образ невъзможен. Да, това е вярно. Да не забравяме един негов цитат. Човек без образование и наука е едно безсловесно животно. Той
подобен на природно явление. Явява се на белия свят и отшумява, без да остави следа след себе си. Между другото, тук заставя един въпрос, много интересен. Вие споменахте за неговата преждевременна наистина кончена, но за разлика от другите революционери от епохата, които загиват по един или друг начин геройски, загиват в борбата, той умира нелепо от болест. Умира от болест, което... И Каравелов е така. Да, да, да. Говоря за Ботев, за Левски, за тези, които са станали тези икони, да ги нарича. Може би, не мислите ли, че това е една от причината, поне доскоро Раковски да не беше някакси толкова високо в пантеона, колкото може би заслужава всъщност да бъде? Не, аз имам друго мнение по въпроса. Да. Неговото отношение към Русия го направи неудобен след 9 септември. Това е безспорно. Аз, като човек, който цял живот се занимава с възрожденска поезия, всички големи библиотеки съм избродил, за да потърся в избрани и събрани съчинения на Раковски от преди 9 септември, защото следва до септемврийските го няма. Дори... Примерно брошурата за Русия, преселението. Дори Михаил Арнодов след 44-та година убира този текст. С Браснарско нощче тази студия беше изрязвана във всички библиотеки, във всички налични издания на Раковски. Когато 81-та година с професор Веселин Трайков издавахме четиритомника на Раковски, който е последното най-голямо издание на Раковски, ами ние с стария професор, когато много уважавам, той е капацитет, безспорно, стигнахме така до, почти до разлив да си вземем шапките да си ходим. Аз му казах, ако ние не включим тази брошура, аз ще напусна ред колегите. Той вика, момче, аз съвсем млад учен тогава, вика, момче, ако ти напуснеш, на мен само ще ме похвалят. Но ако аз напусна, на тебе какво ти се пише? Затова, че съм напуснал, понеже ти искаш тая брошура да влезе. И тогава, за да стане все пак изданието, аз казах, добре, ще издадем без него. Затова отново не беше включена. Значи, това отношение на Раковски към Русия определи отношението на науката, казвам го с най-голямо уважение към Веселин Трайков. Безспорен капацитет, изключителен учен. Значи, това отношение на Раковски към Русия определи отношението на казионната наука, каквато беше тогава, всички я знаем, всички я помним, и в съчинения избрани, нито Буршуков в публицистиката му я включи, нито ето ние я включихме с професор Трайков, защото стигнахме до скандал. На това се дължи и премълчаването. На какво се дължи премълчаването на Захари Стоянов? Извинете. Същата в университета съм 100 години все в комисията и изпитните. И съм казал, колеги, дайте да включим Захари Стоянов. Ми те не го изучаха в училище, ние ще го включим по същата причина. Тъй като наближава финала на нашето предаване, за жалост, нека да, докато вие си помислите вашите обобщения към темата, нека да чуем и оценката на Николай Генчев. С твоята многостранност, надареност, сила, енергия, ум, знание, със своята практическа дейност, Раковски е едно явление, което трудно се долавя. То не може да бъде сложено в някакви рамки. То не може да бъде канонизирано. То не може да бъде фризирано, не може да бъде променено. Защото има второстепенни исторически личности, които може да ги нагласиш както си искаш. Но с Раковски такава операция никой не може да си позволи. Харесвам професор Николай Гечев с всичките противоречия, които имаше тази личност. Но минаваме към обобщения. Господин подполковник. Най-точното, което, нали, свързвайки с смъртта му, че излизайки съобщението, че Раковски почива, в Одески вестник се казва, че това е личност, която ще остане в българската история, което се потвърждава и сега, нали, ние честваме 200 годишнина, така че те още тогава хората прозират, че България губи един велик... Безспорно. Между другото, вашата академия е преди 89-та ли носеше името на Раковски? Не, тя получава името 46-та година. На Раковски? Да, с регентски указ от 6 марта 46-та. И от тогава се... Да, от тогава. Значи, до тогава тя нямала, не е била. Да. Значи, все пак, Военната академия е носила неговото име в... Няма се впуска в този спор. Доцент Никол. Това запише Сава Раковски. Което е неправилно. Би трябвало Георги Станков. Той сам се отказва от Сава. Вашето обобщение. А в България повечето училища с това име, на училището пише Георги Сава Раковски. Така е известен. И моето начало училище, така се казваше. Личност с лидерски качества и с визионерски способности. Личност
който, чието житейски път беше свърши преждевременно, а можеше да даде още много на България. Личност, върху която последовниците стъпват на един солиден фундамент. Това е така, доцент Правов. Ще се опитам да го кажа по един много абсурден начин. Треньор по лека атлетика, който има състезател, който скача 1,60 м. Той му казва, ще скочиш 2,20, а състезателя в опита да постигне 2,20 скача 2 метра, въпреки че скача 1,60 м. Този човек е поставил такива тежки задачи пред своя народ, че в стремежа си сякаш да ги осъществи, той е решавал други важни задачи. Това беше интересно сравнение. Помислих си за Левски веднага. Начин, доцент Вълч. Огнен характер, безспорно идеолог и организатор на българското национално-революционно движение. Човека, който е предтече на цялата тази плеяда революционери, които идват в годините след това. Човек, който умее да анализира добре своето време, да търси верните отговори, решенията, да се бори за тях неотклонно и, разбира се, човек, който до болка обича страната си и оставя трайна диля в нейната културна история, в публицистиката, в литературата, в първите научни сведения, които почват да се събират. Неговия брой Българска старина е предвестник на бъдещо периодическо списание. Нещо, което цяло дружество трябва да създадеме, първообраза на академията, за да тръгне в годините след това. Професор Цпалов. Аз много харесах думите на моите колеги. Ние всички сговорихме, струваме се, доста верни думи за Раковски. Затова ще ми позволите аз да си спестя моето обобщение, а вместо него да кажа нещо по-нестандартно за, така, за вашия формат. Национална асоциация Георги Раковски, на която 20 години имам честа да бъда председател, след като професор Трайков беше, преди 2 месеца предложи на президентство, парламент и правителство 14 април да бъде обявен за национален, за официален празник Денят на Раковски, както имаме Ден на Левски, Ден на Ботев. Да. Раковски, който ги е създал всички тях, създаде цялата революционна дейност, цялата революционна поезия, публицистика и така нататък, няма свой ден. Значи, крайно време да надмогнем онова след 9-септемврийско болшевишко отношение към Раковски и нашата държава и нашето общество, ако сме държава и общество, да имаме и Ден на Раковски. Така че апелирам към тези институции, към които ние сме се обърнали официално, да прочитат нашето заявление и да вземат някакво решение. Ами аз веднага ви казвам съвсем официално, мисля, че от името на екипа мога да предположа. Напълно заставам и предполагам и екипа застава за това предложение. Надявам се, че и мнозина от нашите зрители ще го подкрепят. Нашата страница в Фейсбук е открита за вас. Всички, които мислите като професор Топалов и другите инициатори, може да подкрепите, да, може да подкрепите тази идея. Надявам се, че ви бяхме полезни и тази вечер. Тези от вас, които не са чели все още Горски пътник, ако има такива, ви споменах, че само след няколко дни ще има чисто ново издание на тази забележителна поема на Раковски. Това беше всичко за днес. От нас останете с програмата на БНТ, а с вас ще се видим другия понеделник.